Окей, привет отново на всички. Етърнал, честито, Ваце. Честито, Етърнал. Много съм впечатлен от играта ти днес. Ти си победител от втората група. Честито, отиваш утре на финалите. Метикс, ти си човека с въпросите. Преди всичко останало трябва да задам най-важния въпрос за те. Боксерки или слипове носиш? Просто много е важно за мен да разбера. Боксерки. Боксерки, а така. Това диференцира добрите протоси като теб. Уникална игра, уникална игра. Истина. Беше ли планирал втората игра да канцълнеш Нексуса? Да, да, бях го планирал. Точно чаках да дойда оверсира му на третата база, да види как го пускам и да го кенсълна тогава точно. Браво, браво. Много красиво. Много премерен игра, определено. Кога усети, че печелиш? Ми още когато даде Oracle ми просто убих 2-3 куина на Nature Romo. И там вече тази стратегия, нали, играех още на времето, когато играех по-така редовно. И знаех, че просто няма как да му удържи. Дори на тази карта, която е доста трудно се екзекютне такъвто бейс пуши. Предвид резултатите ти с малкото време, което влагаш за да тренираш, не мислиш ли, че трябва да инвестираш повече време в това нещо и да донесеш успехи на България? Ами, няма какво да ме мотивира, често казвам. Ова е малка сцената и заради това е тази малка тренировка. Разбирам. Значи всички фенове на StarCraft трябва да подкрепиме Етърно и всички крафтери, за да могат да продължат да се развиват. Пишете му, намерете му скайпове, телефони, звънете му, тормозете го. Да, да играе, защото виждате с колко малка игра, какви страхотни резултати. Аз искам да те питам още нещо. Предвид това, че ти излизаш първи от групата си, ще играеш с втория от другата група, който е Дреч, който много хора тук не го познават, сега те първо се запознахме с него. Виж, че се чувстваш доста по-добре. Какви са твоите впечатления, нали? Като цяло. Ами не можах да бия неговите игри, но като цяло не съм много оплашен от него. Да, определено се намираш в по-добрата ситуация. От другата страна, другия полуфинал ще бъде Giants срещу Бата Тошко, което също ще бъде много интересно. Метикс, имаш още въпроси? Предполагам, че искаш Giants да излезе. Разбира се. Има много така положителен от нас срещу Giants и отрицателен срещу Тошко, така че... Да, определено ЗВП-то на Тошко е много добро. На много на високо ниво е ЗВП-то, но наистина няма да спор. Ами, драги зрители на Афака ТВ, това беше всичко от StarCraft 2 OnFest 2013 за днешния ден. Приключихме с груповата фаза, надявам се, че сте се забавлявали. Представяхме за вас доста интересни игри. Останете с Dota 2, StarCraft 2 ще продължи утре от 10 часа с полуфиналите и финалите. Те ще бъдат първото нещо, което ще предаваме тук. Така че всички от вас, които ще ни гледат онлайн, да се настанят от рано сутрин. Всички от други вас, фенове, които сте гледат тук в залата, още от рано сутрин започваме. Ние сме Афака ТВ, останете с нас. Благодаря, че ни гледахте.